Тази вечер ансамбъл Чинари и група Етнотикс ще изненадат варненската публика с най-новия си спектакъл «Ние българите». Той ще бъде представен в Летния театър от 20 часа и 30 минути. За младите изпълнители това е поредното предизвикателство на сцената. След като с нощи изправиха на крака публиката в град Добрич, продължават с националното си турне. С неравноделните ритми и красотата на българските носи, шевици, гласове и танци грабват сърцата не само на българската, но и на чуждата публика. Режисьорът и хореограф на спектакъла си спомня как в Норвегия скандинавците реагирали толкова спонтанно и емоционално, колкото не му се е случвало у нас. В основата си спектакълът е кампания, в която искаме да кажем, че магията на българския танц и на българската шевица трябва да се покажат на световната сцена. Повечето от младите участници от малки открили българския фолклор и потънали в магията му. От тогава го носят в себе си. Цялото ми семейство страшно много харесват българската фолклорна музика и оттам съм се запалила. И до ден днешен. Достатъчно ли е популярен автентичният български фолклор сред младите хора в България? Познати, но може би по друг начин. Може би по начина, по който ние ще го представим тази вечер. Участниците в грандиозния спектакъл се стремят непрекъснато да са на ниво заради голямата конкуренция у нас. Те се готвят и за заключителния концерт в кампанията им на 24 ноември в зала 1 на НДК, където ще свири и оркестъра за народна музика на Българското национално радио.